Здравейте, приятели на канала Бомбата Бец. Ден понеделник, 24 март 2025 година. Предлагаме нашите спортни предложения от световните квалификации в зона Европа. 3 срещи ще бъдат специално за вас, коефициент малко над 7. Първата среща е между отборите на Албания и Андора. Албания е явен фаворит с коефициент, виждате 1,19. Затова тук по-скоро ще прибегнем към опцията за голове. Очаква се матчът да завърши с над 2,5 гола. Коефициентът е страхотен, 1,97, почти убедително. Албанците би трябвало да си вземат матча. Много бих се учудил, ако Андора предостави каквото и да е било противодействие. Следващата среща между Англия и Латвия. Виждате, разликата в класите е огромна. Англичаните са играчи от световна класа, разбира се. Тук предложението по-скоро би било за хендикап, може би нещо от сорта на 3,5. Подходящ избор преди значителната разлика в класите между двата отбора, т.е. Англия на минус 3,5. Коефициентът е 2,05 в livescorebet.com. И третата среща, разбира се, която заслужава особено внимание в днешния ден, е матча между Босна и Кипър. Два изключително криминални отбора. Опцията тук е 2,0 на 2 гола и половина на 1,80 от livescorebet.com. Твърде възможно да има и на 3 гола и половина. Имайте едно на ум. Коефициентите са представени от LiveScoreBet. Виждате обща ставка 7,27. Линкът е в описанието. Благодаря ви, приятели. Успех. До скоро.